Ситуацията в северната част на Старозагарска област остава осложнена след обилните снеговалежи и силния вятър, който изключително много затруднява снегопочистването. Затворени са за движение проходите Шипка и Хаимбуаз, пътищата Маглиш-Гурково, Крън-Шипка и Дунавци-Шипка. Пожарната и областно пътно управление са по места с цялата налична техника. Над 120 души бедстващи фаварирали автомобили са извадени през нощта от дежурните екипи. Все още има бедстващи хора в района на село Дунавци. Там в момента е и най-проблемната точка, в която се работи най-интензивно. Има 12 населени места, които са без електрозахранване. Работят екипите на ИВН. С нощи имаше закъсал автобус с турски туристи, който беше изведен своевременно и хората бяха настанени на подходящо място, за да се стоплят и да не бедстват. Влак, пътуващ за София, закъсъл в 3 часа между Тулово и Черганово заради прекъсване на ел захранването. Там повредата е отстранена. Той е продължил по трасето. Създадена е организация за паркиране на тировете. Тировете се спират на всички подходящи за това места. Паркингите на Гурково са пълни. Летище Стара загора също е отворено и там са извеждани тирове, за да не задръстват движението, да не пречат на почистващата техника. Областният управител на Стара Загара увери, че има достатъчно снегопочистваща техника, но силният вятър, достигащ на места до 80 км в секунда, изключително много затруднява действията на екипите. Според прогнозата се очакват още снеговалежи.